Здравейте, приятели, най-вече приятелки в това видео, защото това видео и темата в него насочвам към майки или бъдещи майки. Днес ще си говорим за това, защо майчинството е най-подходящото време да стартираш собствен бизнес, ако имаш такова желание, все още не си го направила и всъщност как можеш да го направиш. Останете с мен до края в това видео, защото ще ви кажа защо майчинството е най-подходящото време да стартираме бизнес. Какво е необходимо, за да стартираш бизнес по време на майчинство? Три идеи за услуги, които можеш да продаваш, дори да нямаш никакъв опит. Това са неща, които можеш да научиш. И също така, откъде да си намериш клиенти онлайн. Така че, или да си изкарваш някакви допълнителни доходи, които ти трябват, разбира се, кой би отказал някакви допълнителни доходи, или да тръгнеш да създаваш един изцяло нов твой бизнес, който да развиваш с времето. Преди да продължа към същинската част на видеото, искам да ви разкажа една история, която е вдъхновение. Всъщност тази история, тази жена беше първата, която ми даде идеята, че по време на майчинство може да се стартира бизнес. Тя се казва Стели, Стеляна от Варна. Стели, ако ме гледаш, благодаря ти, че ми сподели твоето пътешествие и в момента аз правя това видео, което ще вдъхнови много други майки. Стели ми писа в блога, че ме следва, че и харесват нещата, които правя, и ми разказа как тя е работила на работа, която не харесва. Забременява, ражда, излиза по майчинство и по време на майчинството тя е била счетоводител. По време на майчинството започва да се обучава за нещо съвсем ново, изглеждащо дори алтернативно по нашите среди, защото не е популярно. Това е Pinterest маркетинг. Докато е по майчинство, Стели се самообучава да бъде Pinterest маркетинг експерт. Прави си Upwork профил, започва да се свързва с клиенти, започва да прави задачи за тях. С времето изгражда репутацията си в Pinterest и в момента Стели има толкова работа, че не може да я поеме и си наема помощ. Стели направи онлайн бизнес с услуги по време на майчинство, започвайки от съвсем друга професия, тръгвайки към нещо съвсем различно в дигиталния свят, и аз мисля, че всеки може. Аз направих нещо подобно, само че аз нямах спокойствието на майчинството или на това някой да ми плаща пари, докато аз си изграждам бизнеса. Всъщност това за мен беше доста стресиращо и затова много искам да ви споделя точно това нещо, за да знаете как можете да го направите без да се стресирате. Стели всъщност е много добър Pinterest маркетинг експерт. Тя написа една статия за Etsy, за моя блог Ножици, която ще линкна отдолу под това видео и можете да прочетете. Ако имате Etsy магазин, мисля, че Стели може да ви консултира. Защо майчинство? Защото, приятели, когато започваш бизнес, понякога е трудно да съвместиш изкарването на доходи с инвестирането на време и на пари в бизнеса, който стартираш. Майчинството е време, в което жената се грижи за нейното новородено дете, обаче това не означава, че 24 часа от времето си тя се занимава с детето. Със сигурност има някакви промеждутъци от време, които може да се използва за себе си, да се обучи и да прави нещо, което е в нейна полза. Аз нямам дете, обаче съм наблюдавала други майки и освен това съм говорила с майки, които са направили такова нещо, и това ме вдъхнови да направя това видео, за да ви разкажа как и вие можете да го направите. Защо майчинство? Защото държавата ти плаща майчинство, плаща ти пари, за да можеш да си гледаш детето. Обаче докато тя ти плаща пари и ти осигурява да не мислиш за прехраната си, ти можеш да освободиш мозъчен капацитет, да се обучиш и да започнеш да правиш твой собствен бизнес, за да може когато майчинството свърши, ти да не си задължена да се връщаш на работата, която не харесваш, а всъщност да си положила основите, за да сбъднеш твоята мечта. Сега ще ви споделя за три неща, които можете да продавате онлайн като услуга, независимо дали имате опит или не, всъщност за първото ще ви трябва опит. Първото нещо, което можете да продавате на много клиенти и да печелите много повече от заплата, това е умението, което сте продавали на работа до този момент. Всеки от нас работи някъде, работила някъде, имала е професия, преди да му случи момента излизам по майчинство или момента правя смяна в живота си някаква. И ние, ходейки на работа, сме продавали някакво наше умение. Замислете се какви умения сте продавали, ходейки на работа. И си помислете дали не можете да продавате и това нещо онлайн на ваши собствени клиенти с цени, които вие определяте.
Преди около един месец се видях с една моя приятелка, която роди през късна есен. И тя ми каза, че всъщност по време на майчинство продава счетоводни услуги, защото тя това прави. Да, тя е излязла по майчинство от някоя друга съвсем нормална стандартна работа, получава си парите, обаче това не й пречи да продава, примерно да прави счетоводството на две фирми допълнително и да печели екстра пари. Освен това, на едно парти се запознах с една прекрасна дама, Ани Анелия, тя се казва като мене. Тя ми каза, че по време на майчинство е стартирала eBay бизнес, eBay дропшипинг бизнес. Дропшипинг ще е линк на някъде тук едно видео с разговора ми с Цвети за това, което е много интересно и можете да гледате. Стартирала е дропшипинг бизнес, мъжът е ходил на нормална работа, докато е по майчинство, тя започва да печели доста пари от дропшипинг. В един момент убеждава мъжа си да напусне работа и да се включи в нейния бизнес и в момента двамата имат този семейен дропшипинг бизнес. Момичета, дами, в нас е скрита огромна сила и никой от нас не трябва да се подценява за това, което може, заради мястото, от което идва, заради начина си на възпитание или произхода си. Няма никакво значение откъдето и да идваш, каквото и да ти се е случило в живота си, ти абсолютно винаги имаш силата да промениш всичко, ти имаш силата да сбъднеш всяка една мечта и аз изключително много вярвам в това, аз го направих, познавам се с страшно много българи и българки, които го правят всеки ден за себе си от България, работят по цял свят, работят успешно. Приятели, няма никакво ограничение, освен ограничението в главите ни, така че повярвайте си, повярвайте в себе си. Ако не знаете, ако все още не ви е ясно какво точно да продавате, аз съм направила един кратък гайд как да превърнеш страстта си в бизнес напълно безплатно. Можете да го свалите от моя блог Ножици, под това видео ще линкна към него, така че да можете да отидете и да си го свалите и да го прочетете, със сигурност ще ви бъде полезен, ако все още сте на ниво чудена идея. Следващото нещо, което е изключително любимо и близко за мен, това е Digital Marketing Expert. Както вероятно много от вас знаят, това е моята основна професия. Това е нещо, което първо на база на което си намерих нормална работа, след това на негова база печелих допълнително, докато си ходих на работа, защото заплатата не ми стигаше, просто си работих на частно, както българите обичаме да казваме. А след това на база отново на това умение, което постоянно развивахме, здесь си стартирахме агенцията. Към днешна дата, благодарение на това умение и само на услугите, които предлагаме вече, не сами изкарваме достатъчно много, за да можем да си поддържаме бизнеса, да печелим ние за нас също достатъчно. Така че тук, приятели, няма ограничения, има много подводни камъни, обаче това въобще не трябва да ви притеснява, защото подводни камъни има навсякъде. Обаче аз получавам съобщения, Ани, какво ми е необходимо, за да мога да стана диджитал маркетинг специалист. Аз все пак трябва да се обуча някъде, трябва да имам опит и така нататък. Разбира се, приятели, че трябва да се обучите. Няма как да продавате услуга без да сте добри в това, което правите. Обаче трябва да знаете, че от някъде се започва. Всеки започва от някъде. Всеки започва от ниското и тръгва нагоре. И за всеки различен етап ще има различни клиенти, които ще ви плащат различни суми и ще ви наемат за различни неща. В началото ние започнахме като поддържахме Facebook страници, като правехме съдържание за Facebook страници. Това е било преди 7 години, мисля, че тогава това вървеше, имаше безплатен трафик. След това добавихме рекламите, започнахме да рекламираме. Впоследствие много наблегнахме на рекламите. В момента оптимизираме трафик реклами за конверсии в електронни магазини и това е нещо много по-сложно, но по принцип защо плащат фирмите на Digital Marketing специалист? Защото с това, което прави Digital Marketing специалиста, той ще привлече клиенти за техния бизнес. Всъщност това е целта на всеки бизнес, да изгради по-голям бранд ауернес, да привлече повече клиенти, да има повече пари. Т.е. когато вие продавате диджитал маркетинг уменията си, вие не трябва да продавате колко хубаво пишете постове, а как с вашите постове ще докарате повече продажби на съответния бизнес и трябва да го убедите в това нещо. Не е толкова трудно, честно казано, всеки може да се научи. През май месец, сега е 2019 май месец, ние пускаме обучение за дигитален маркетинг, като то е насочено основно за малки и средни бизнеси, т.е. дори вие да нямате бизнеса, да искате да се обучите и да продавате тази услуга, това обучение ще ви даде нашето цяло знание за това, което ние сме правили през годините и сме го събрали в 15 часа
И минусът е, че трябва да ме слушате 15 часа да ви говоря. Обаче наистина това е нещо, мисля, че това е най-доброто нещо, което аз някога съм правила през живота си и съм много щастлива от това. Вярвам, че то ще промени страшно много животи. Който иска да научи повече или да му изпратим имейл, когато обучението е пуснато, нека да ни напише съобщение във Facebook страницата на Copy Social с имейла си и ние ще изпратим информация, когато пуснем обучението, защото ще има ограничен брой курсисти, които могат да влязат. Така че имайте го предвид това нещо, ако искате. Въпросът е, когато говорим за диджитал умения, че всичко може да се научи. Това в частност е за Facebook. Обаче има още социални мрежи, които вие можете да обхванете. Имайте предвид, че не ви говоря само за България. В момента Instagram е толкова тренди, Instagram е толкова силен. Вчера пуснах един пост, че си търсим фриленс специалист за няколко задачки и ми писаха повече от 10 човека. Уникално е. Инстаграм е силен и за брандовете, генерират се изключително много продажби, така че вие можете да се научите как да правите Инстаграм маркетинг и също да продавате това нещо. Ако го продавате на чуждестранни клиенти, ще спечелите много. Както и другото нещо, което е Pinterest маркетинг. Именно Pinterest маркетинг прави Стейли, за която ви разказах по-рано в това видео. Тя е изключителен експерт, всъщност с нещата, които Стейли прави в Pinterest, води безплатен трафик от Pinterest към Etsy магазини, т.е. Etsy и Pinterest са свързани. Стейли води потенциални клиенти от Pinterest, които са готови да купят дизайнерски хендмейд продукти към конкретни Etsy магазини, където те да завършат продажбата си. Защото на практика Стейли е Pinterest маркетинг специалист, но тя не продава постове и картинки, тя продава това да те покаже пред очите на твоите идеални потенциални клиенти. Затова я наемат хората и затова и плащат пари. Мисля, че всеки може да прави всяко едно от тези неща, които изброих. Иска се просто да седнете, да помислите, иска се, разбира се, да се обучите, иска се да се постараете. Обаче абсолютно нищо не ви пречи. Независимо дали искате екстра 200 лева на месец или искате да изкарвате 5000 лева на месец и нагоре, абсолютно постижимо е. Аз минах през всички етапи и мога да ви кажа от първо лице, че с дигиталните професии това се случва, че всеки може да работи от вкъщи и да прави каквото си иска с времето си. Разбира се, не си представяйте, че имаш цялото свободно време на света, ти продължаваш да работиш. Само че ти решаваш откъде, никой не ти виси на главата да те турмоз за някакви неща, които да правиш или защото не си направил. И в общи линии е един много приятен начин да печелиш парите си, да усещаш, че допринасяш и също така да имаш свободата да управляваш собственото си време. Когато аз започвах да правя това нещо, за мен беше изключително важно да създам система, която ще ми позволи един ден, когато имам деца, аз да имам време за децата си, а не да бъда длъжна да стоя по 8-9 часа на работа, да пътувам и всъщност аз да бъда затворник в собствената си работа, без да мога да отделя време за семейството. За мен това беше силен мотив. Вие най-добре знаете какви са вашите мотиви да искате да работите от вкъщи, да искате да печелите повече. Разбира се, всеки иска да има повече пари, по-добри финансови възможности, за да си купува по-хубави неща, за да има повече свобода. Просто всеки за себе си знае какво е неговото, защо аз ви давам примера и ви давам вдъхновението и ви казвам, че е възможно. Имайте предвид, че където и в България да живеете, няма абсолютно никакво значение. Ако можете да говорите английски, ако имате интернет и компютър, с който да можете да и продавате, и извършвате услугите си, нямате абсолютно никакви ограничения, приятели, така че ограниченията са само в главите ни, както казах. Просто се обучаваш, дори да не знаеш английски, това е нещо, което се учи. Никой не се е родил говорейки какъвто и да било език. Така че абсолютно всичко се учи. И ако успеш да премахнеш страха от себе си и да разбереш, че ти имаш достъп до цялото изобилие на този свят и ти си способен да постигнеш всичко в живота си, макар че ще има роднини, които ще ти кажат: "О, с какви глупости се занимаваш, ти няма да се справиш", тяхко въобще не ги слушайте. Това, което те ви казват, въобще не трябва по никакъв начин да достига вътре до вас и да ви кара да се отказвате от мечтите си, просто вървете смело напред. Много се отплеснах, стигам до третото нещо, което исках да ви кажа, и то е да стартирате блог. Има много хубави примери в България вече за блогъри, които имат успешни блогове. Може би знаете за Антоанет Пепе, тя е майка, тя предава едно много хубаво послание през нейния блог за
ценността на семейството, за любовта, за ценностите като цяло, семейните ценности, за отношенията между членовете на семейството, за позитивната вълна като цяло. Ети е много успешна, защото тя говори на езика на майките. Много майки се припознават в нея. Първо бяха като че ли майките, след това експандира и към други жени, които се припознават в нейното послание и харесват това, което тя прави. Поли е друг наш блогър, който е много успешен. Тя е бъдеща майка. Тя също работи дигитална професия, фриленс. Така че те са много, много вдъхновяващи примери. Те са, разбира се, един много голям фолоинг вече, но това не означава, че вие не можете да стартирате и дори да имате 20 човека, които да ви следват, не можете да направите нещо за тези 20 човека. Защото те нарастват с времето. Когато хората се припознават във вашето послание, те започват да ви следват, започват да искат още от вас. Ако има тема, на която сте... на която можете да говорите. Сещам се за Your Passionate About на английски, обаче на български не мога да се сетя. Тема, която ви е страст, която обичате, която, на която можете да споделите знания, можете да започнете да правите блог или влог. На мен е напоследък по-любим формат ми е влога, т.е. видеята, защото някакси по-силно успявам да се свържа с хората и повече ми харесва. Но можете и да пишете. Пишейки, можете да продавате фриленс статии на брандове. Също така, ако се научите да обработвате видеа, можете да продавате и това нещо на брандове, като статиите са по-ниско заплатени, обработката на видеата е по-високо заплатена. И също така, вече когато блога започне да става популярен, се правят партньорства с брандове, като брандовете спонсорират съответния блогър, за да може той да позиционира в неговото съдържание продукта, който бранда има. По този начин бранда печели и блогъра печели. Трябва да ви кажа, че не е в никакъв случай лошо, че блогърите промотират продукти. Ако те не го правеха, всъщност нямаше да има кой да плати за това те да ви покажат тяхното съдържание, да ви предадат послания и така нататък. В интерес на истината, аз все още нямам партньорства с брандове. На мен това не ми е... основна цел, защото аз имам друг източник на доходи и блога не е нещо, което държа да монетизирам. Ако бранд, който харесвам, дойде и ми предложи да направим колаборация, ще се съглася. Защото с парите, които изкарам, аз ще мога да рекламирам и да стигна до още повече хора, което е важно за мен. И така, но трябва да ви кажа, че има и такава възможност с блоговете. Блога може да се превърне в много сериозен бизнес и много печеливш. Идва и големият въпрос за хората, които те първа стартират и никога не са отговаряли за собствените си продажби. Това е откъде да намериш тези клиенти, които ще ти плащат за твоята услуга, за твоето умение, нещо ново придобито и въобще как ще им продадеш на тях идеята да си купят нещо, което и ти не си сигурен дали знаеш на 100%. Много е лесно, приятели, и не трябва да се възприема като нещо, което е голям проблем. Винаги, когато започвате нещо ново, най-вече продажба на услуги, започвате от настоящите контакти, които имате. Ако сте работили на работа и сте продавате това, което сте продавали на работа, тази фирма, сте имали контакти с хора през нея, можете да пишете имейл на всичките си контакти и колеги дори и да им кажете, аз правя това и това и това. Ако имате интерес, пишете ми да направим среща, да ви направя персонално предложение. Особено когато познавате бизнесите, на които предлагате нещо, можете да свържете техните проблеми с решението, което вие предлагате. В този ред на мисли, ако никога не сте продавали, гледайте видеото ми за продажби, мисля, че ще ви хареса. Това е видеото, което е защо продажбите са най-важното умение, което да придобиеш. След това какво можете да направите? Можете да пишете директно имейли на хора. Един приятел наскоро напусна работа, за да започне фриленс практика. Той е графичен дизайнер. Това, което направи, беше да си избере ниша. Той си избра хотели. Влезе в сайтовете на тези хотели, намери имейли и писа имейл на всеки един хотел, като можете в интернет да намерите примерни темплети за имейли, които можете да изпращате. И един от 10 се ще ви върне отговор. Нетата не бива да ви обезкуражават в никакъв случай. Те са част от пътя и са напълно нормално явление. Не всеки ще ви хареса, не всеки ще има нужда от вашите неща. Въпросът е да действате. Следващото нещо, което можете да направите, това е LinkedIn. Това е една, може би малко подценявана социална мрежа, защото не е супер масова, тя е професионална.
тази социална мрежа можете да стигнете до служители от всякакви компании и можете да им предлагате това, което вие правите. Съответно, когато вие опознаете някаква компания, прочетете повече за нея, видите и сайта, блога, социалните мрежи, видите какви проблеми има и къде вие можете да участвате с решение, директно можете да намерите в LinkedIn човек, който е отговорен за на по-отговорна позиция и да се свържете с него, да се представите, да обясните, защо се свързвате с него. Така че това е една социална мрежа, която изключително много може да ви помогне. Друго нещо, което може да използвате е собствените си социални мрежи. Не подценявайте силата на Facebook, приятелите си, Instagram, фолуинга, независимо колко е малък. Както ви казах, аз редовно използвам Instagram за всякакви неща, които ми трябват. Вчера в случая беше нашето съобщение за фриленсър, който търсим, но имало и всякакви други случаи, в които искам съвет, питам за мнение, хората са супер отзивчиви. Във Facebook можете да направите абсолютно същото, като там идеята е, че се познавате почти с всички хора, които са ви в приятели. В Instagram не се познавате с всички, но двете си имат съответните сили, не ги подценявайте, използвайте ги и се презентирайте там. Не се срамувайте от това да покажете какво можете, да кажете какво можете, дори да направите безплатни видеа, свързани с услугите, които продавате, трябва да ви кажа, че безплатните видеа, които аз правя, защото са ми хоби, искам да споделям информация, са ни привлекли изключително много клиенти, така че никога не знаете кой ще ви гледа онлайн, кой ще хареса съдържанието ви, кой ще има нужда от вас. Не се страхувайте да излезете на показ и да споделите това, което знаете, защото това, което знаете, много хора биха платили за него. А вие сте точно там, вие сте специалиста, който ще предложи тази услуга, за да си получи фриленс комисионата. Надявам се да ви е било полезно всичко, което казах, приятели, както казах, най-вече приятелки, предполагам, че ме гледат повече жени. Искам да ви споделя още две видеа, които могат да бъдат полезни, някъде тук ще ги видите по екрана. Едното е интервюто с Цвети, в което той ще ви разкаже. Ние двамата си говорим за това как стартира той дропшипинг бизнес от абсолютна нула. Аз бях свидетел на цялото това пътуване. Другото нещо, което ви препоръчвам да гледате е 5 фриленс професии, които можете да работите откъдето си поискате. Много готино видео, което започва с баба ми, която ми направи баничка. И така, приятели, пожелавам ви един прекрасен ден, пожелавам ви да останете вдъхновени. Ако искате дневна доза вдъхновение, последвайте ме в Instagram, защото това за мен е една много любима платформа. И не забравяйте да харесате това видео, ако ви е харесало, да го споделите с приятел, на който може да бъде полезно и да се абонирате за канала, ако искате да получавате още такива видеа. Чао от мен за сега и до скоро!